всички. Днес аз ще ви покажа, понеже всъщност в това видео ще кача миналото видео. Точно така. Това видео ще кача миналото видео. Ако не сте ме разбрали, си върнете назад. Сега ще ви покажа как да качите видео, след като ви показах в миналото видео как да си направите канал. И така, и сега ще ви покажа как да снимате, как да снимате по-точно такова видео. Значи, първо, отивате там, на някой пише галерия, на други снимки, на трети там какво беше. Не помня, вече на мен ми пише снимки. Здравейте, И хора! ето тук, това е видеото, в което аз ви показвах как. Това видео е малко неочаквано. Това е видеото, в което аз ви показвах как да си направите канал. А сега правя видео как да качите видео. Сега. Първо цъкате на този. И сега ще ви оградя бутона. На ето този бутон тук. По-точно аз ще ви кажа и на име бутона. Бутона споделяне. Бутона споделяне, след като цъкнете върху екрана. И после тук търсите YouTube. Може вашия YouTube да не е тук, където виждате моя, затова цъкнете на още. И ето тук вече 100% ще има YouTube. Цъкате върху иконката на YouTube. И видеото, което сте избрали да качите, ще ви излезе тук. Можете да цъкнете където и да е на ето този екран. Тук, където и да е. За да направя и тук ще можете да промените как да е картинката на видеото преди да почнете да го гледате. Това аз няма да го правя до 500 абоната. И Face Reveal ще има 500 абоната. После... Опа. Май казах. И така цъкате където и да е, ето тук. Където и да е. И ето тук на някои хора им пише, тук им пише споделяне. Ако на вас ви пише споделяне, го изтрийте, да знаете с кое бутон. И после, пишете името. Името на това видео ще е... Предполагам сте прочели. Ето тук, където пише отдолу. Тук отдолу, където пише добавяне на описание. И сигурно си казвате, какво описание да добавяме? Ние си имаме канал и там пише там описание. Това е описание за самото видео. Аз няма да слагам описание на това видео и другите хора ще виждат това описание. Видимост. Обществен. Тук има задаване като незабавна премиера. Седно да е премиера клипа. Да се вижда, обаче да не може да се гледа докато не се качи. Скрит. И тук, ако цъкнете скрит, само хората, които първо са се абонирали
ще могат да го гледат. Така че аз този няма да го слагам скрит, защото още нямам нито един абонат. И частен. Като цъкнете частен, тук нали, пишете Gmail-а на, нали, на конкретен човек. Ще ви излезе, предполагам, едно екранче, не знам. И там пишете няколко Gmail-а, например, може и само един. И така само тези хора, на които сте написали Gmail-а, могат да го гледат. Тук местоположение да го гледат хора от конкретни градове, държави, континенти. Но аз този клип ще го направя да може да го гледа всеки. Тук добавяне към плейлист, това не го пипайте. Ремиксиране на шортс. Ето това след него. Да се позволи ремиксирането на видео и аудио съдържание. Аз тук ще направя да се забрани ремиксирането. И накрая коментари. Включване, предполагам. Модериране на коментарите. Значи това не го пипайте. Че и аз да мога да го разбера. Така и ето тук най-отгоре в дясно пише напред. Напред и така. И вие цъкате, ето, предполагам, видяхте къде цъкнах. Сега ще ви го оградя. Ето така, не мога да го реагирам повече. Окей, цъкате напред. Тези неща тук, тези неща не ги пипате. И после отдолу, предполагам, прочетохте бутона, синия бутон, качване. И ето го тук, как се качва клипа. Може да се качва сравнително бързо. Зависи, нали, колко е дълъг. Първият клип се качваше доста дълго. И да... Чао, предполагам. В следващото видео ще ви покажа как да си правите такова, как да си записвате екрана, както аз правя. Смисъл да не снимате от друг телефон самия екран, а от един телефон да правите всичко. В другия епизод ще направя това. Айде, чао!